Asti Galle, okay? Asti ki mama. Най-големата и приятел. Пожелайте нещо за рожденичката. Дедо! Една голяма радост. Ние се радваме толкова много, защото нямаме думи. Благодарим на Бога. Предлагам Божиите ръце, Бог да я благослови, да я пази, както до сега. И все така да бъде щастлива и благословена, както тази вечер. Амин. И никога да не се отдели от Божият път, а Бог да се грижи всяка крачка нейна да бъде в присъствието на нашия Господ и да бъде щастлива във времето. Бог да благослови вас за най-добрия дядо и баба. Най-важният човек, подкрепата на Нанси. Да живее здрава, десе така номер 1 и все напред. Амин. Само напред. Най-добрия брат, пожелания. Желаеме да е жива и здрава, да постига всичко с лекота, Господ да е на всяка нейна крачка и решение на живота, в който тя преминава в нов етап от живота си. Благославяме на Божието име. Амин, мами. Бог да благослови и теб. И знаеме, че в фамилията имаме един с много голяма реч, който е наследил дедо си и леля си. И сме родени само няколко минути разлика. Кой ви пожелаваш? Да е жива и здрава, да стане много по-бодра, успешно, Бог да я благослови. Каквото това иска да се пожелае, това да се изпълни, Бог да я благослови с цялото семейство и все напред да позволява и да ни вземе една да ни води така. Амин, мами, амин. Вземе и книжка да ни води първо. Така, ето е първият човек, който е пожелал шофьорска книжка. Амин, мами.